Добър ден, как се казваш? Аз казвам Вероника. Другата име? Неля. Ти как се казваш, мамалка? Назар. Другата? Владислава. Те как се казваш? Венета. Венета. Колко години си? На 7,5. На кой клас отиваш? На кой клас отиваш? След 3 месеца ще кажа 8. Дистати! След 1 месец ще кажа. Съединените щати. Сега варим на Ашмето. Вижте сега там е Ашмето. Отваряте портата. Ни отварят портата, вижте. Дай ми малко. Ни отварят портата. Седна дън солмат Кейджан. Аз се казвам Ирджан. О, да. Тук е на баба Кяфи къщата. Тук е на баба ми. Тук е на бати Любен. Тук е на Сиклито. Тук е на Джейлян. Тук е на той къщата. На Бобито. На Бобито, на Наргис. На Данчето. И на Данчото. И на Наргис къщата. Как се казва ти? Айде остави таблета. Сега Дищати. Съединените щати. Съединените щати, лама. Съединените щати. Има тук кокошки, влак, къде има Дищати. Тук е на Надгис къщата. Виж, хляповете валят. Ето, на Наргиска момчет отвали вратата. Гит, кой ще ти ма? Аз съм на клип да правя. Не, аз не искам да клип да ми правиш. И аз там ще влиза. Отвалете там вратата. Аз сега чамаш. Няма да правиш клип. Ще ти плада педаласа. Дижидатите щати. Тук е на Агис къщата. Виж педаласа Ерджан. О, нямам се. Хубавица Ерджан. Не се чуе. Хола, не. Ти как се казваш, Лудо? Венета. Венета. Бобито се млата. Се сгича. Паникуни. Ляпочук как се казват. Съединените щати. Айде, чао. Не, bonjour madame. Ça va monsieur? Allez, bye. Oui, allez, bye. Ти жена ли дища? Ти кута?